Здравейте хора! Липсваха ли ви моите празни опаковки? Ако да, продължавайте да гледате това видео, защото именно то е за празни опаковки. Както обикновено, започвам с грижа за косата. Имам тук 5 шампуана, 3 от които са на Nivea от тяхната нова серия Repaired and Targeted Care. То е за момент да ви прочета. Шампуан за коса, която е частично увредена, изтощена или третирана. Улавя увредените части на косата и осигурява възстановяване там, където е нужно, заздравява косата от сърцевината и защитава космо от увреждане. Да, супер доволна съм от тези шампуани, дори имаше период, в който ползвах само тях, но един ден ми свършиха тези шампуани и бях в DM, но нямах в мене. Този мисля, че е близо 5 лева, но нямах толкова в мене, т.е. малката опаковка. И затова си взех някакъв на балея, който е с кокос и с нектарин или праскова, какво е това не знам. Мирише супер приятно, но като действие не е нищо особено, но за цената си е бомба. Един финале. Този е от Lidl. Беше доста ефтин за 500 мл. Не си спомням точно каква беше цената, но беше много ефтин, както казах. И изобщо не ми хареса. Правеше косата ми много гадна, смисъл такава твърда я правеше, не ми хареса. Не бих си взела пак. Забравила съм да ви покажа още един шампуан на Palmolive с какво е това? Нектарин, праскова. Нектарин. Праскова. Да, с праскова. Нов пишче. Мирише супер приятно, като действие става, не е нищо лошо. Бих си взела, защо не. И 2 балсама. Не са само тези балсамовете, които съм ползвала. Просто имах доста опаковки от Nivea, но ги изхвърлих, защото не ми се побираше в чантата за опаковките. Много съм доволна от този балсам. Наистина прекрасен е. От този балсам горе-долу става, в смисъл за цената си е добре. Но не мисля, че бих си взела пак такъв. 2 пасти, една на Colgate, Max White. В DM четох в продължение сигурно на 5 минути да си намеря избелваща паста на Colgate, защото бях чувала, че наистина има ефект и е хубаво. Но уж четох, накрая съм си взела за мъже, което мен не ме притеснява, смисъл все та. Да, наистина имаше избелващ ефект, малко, в смисъл не беше кой знае каква разликата, но все пак имаше, доволна съм, бих си взела пак, освежаваше. Докато тази набивка хомеопатик с лимон не ми хареса, защото няма освежаващ. Не е освежаваща, тя е с лимон. Може би за това. Или съставките вътре, защото са натурални. Такива. Нямат кой знае колко вредни. Но просто не бих си взела точно тази паста, въпреки че е натурална. 3 душ гела, 2 от които не е вън. Единия с йогурт и с горски плодове, другия с боровинки, лилава орхидея или какво е това? Да. Харесаха ми супер много тези 2 душ гела. Бих си взела пак. На достъпни цени са. От тези двата, може би този ми хареса малко повече. Или... не знам, и двата бяха много готини. Един Yves Rocher с кафе, който всички ги хвалят. Не е нищо особено, аромата не се задържа, но наистина мирише много приятно и действието му е хубаво. Така че бих си взела пак. Един дезодорант на Балея с Fresh Smooth се казва. Fresh Smooth. Ябълки. Мирише много хубаво. Една приятелка се беше влюбила в този аромат. Бих си взела пак. Като действие не е кой знае какво, но все пак е добър продукт. Харесва ми. И един от моите уж любими как сказах тия? Дезодоранти ролон, тип ролон, да, на Adidas. Бях взела преди време една опаковка от същия и ми беше харесало повече, може би пише тук ново, може би са му променили формулата или не знам, но този път не ми подейства така, както миналия път. Но все пак бих си взела, не е лош продукт. Отново един продукт за масаж на Краутерхоф.
То е с конски... Какво беше? Момент да не се изцепя нещо. С див кестен и арника. Какво викам конски? Значи нещо се обърках. В момента изглежда отвратително, но в момента имам друга опаковка да ви покажа. Ето я. Консистенцията му е като желе, но при някакви болки мускулни, ако спортувате нещо или просто прекарвате много време на крак и ви болят краката, като се намажете с това и масажирате, наистина облегчава болката. Затова би си го взела пак. Два лъкочистителя, някакъв на Гива и на Лили. Доволна съм и от двата. Бих си взела лъкочистител като лъкочистител. Памушни тампончета, едните на Лили, другите на Септома. Бих си взела пак. Тук имам две кърпички, ни мокри, ни сухи. Още един душ гел, който съм пропуснала, не беше лош. Тук има маска, за която също съм доволна. Една самобръсначка и една пилинг четчица. Доволна съм. И